Здравейте, днес ще ви покажа един Hyundai Santa Fe с оплакване, че отзад в краката се пълни с вода. Огледах колата, огледах панорамата, установих, че горе няма абсолютно никакви течове, дренажите са окей. Започнах оглед обстоя на вратите. Първото нещо, което ми направи впечатление, че уплътнението не ляга равномерно. Виждате следи. Понякога това, че една кола не се мие редовно, помага. Така, това, което съм открил тук също, скъсано уплътнение. Като за целта ще тестваме с един бял лист. Да видим къде най-малко държи. Ето виждате и калта вътре. Тоест това уплътнение не уплътнява. Виждате, има кал и по вратите. Тоест със сигурност имаме проблем тук. Това е един елементарен тест. Взимаме лист А4. Затваряме вратата и виждате как издърпвам листа без никакво съпротивление. Същото ще направя и в предния край. Тук да кажем, че е малко по-добре. Правим оглед и отзад в дясно. Да кажем, че нещата са идентични. Виждате калта. Като тук вече има и следа, където се е стичала водата. Това, което може да се направи преди да се предприеме смяна на уплътненията, е с един реглаж. Вкарваме това навътре, стягаме и тестваме. Ако проблемът се оправи, спестяваме на човека едни нови уплътнения, ако не, поръчваме нови. Това е от мен. Хубав ден!